от бутиковете коли за мен е топа са Пагани. Знаеш ли, че Кьонигсек в момента имат 1700 кг кола, която е 2300 коня. What? Която е 4 местна, идва с 4 щедри куфара, които се събират в багажник. What? Да. Това колко бързо набира? Кристиан фон Кьонигсек, който е аристократа, който е шефа на марката Кьонигсек, се хваляше, че за 28 или за 38 секунди дига до 400. V8 гемера. Е това нещо. Колко е уродливо. Погледни. Предни, задни седалки. Ето го тука. Предни, задни седалки. Две огромни врати. Да. И ето ти ги тука, багажника и четирите куфара, които се събират в него. А, той идва с самите куфари. Да, бе, да, бе, и куфарите са ти задължително в цвета на колата, а дръжките в цвета на джантите. Премиум.